С кой говори толкова? С майката? Не, да те снимам. Чай да видя, излизат сега с колите. Олей! Това като глиста, бе, нали, дето казал, родина сине. Как да я напуснеш, нали? Една кара по този. С десен волан. И една лада има. Не можах да се отчудя. Това е голяма линейка.